Днес в Хвърчащите хора ще ви срещнем с един визионер, който мечтае да предефинира къмпингуването, докато летува на типичните за българското Черноморие бунгала. И го прави. Само за 2 години главният ни герой днес създава проект на мобилна къща, която ни прославя по цял свят и нарежда България редом до един от най-добрите производители в света. Запознайте се с Камен Станков. Казвам се Камен Станков, роден съм в морската ни столица и израснал близо до морето. Ваканциите прекарах с семейството си по звездите. На палатки, в бунгала или каравани в къмпингите край Варна. От дете обичам да занимавам с конструиране и създаване сърцеци на красиви предмети. Хобито превърнах в професия и днес се занимавам с мебелно производство. Но тъй като винаги гледам и мисля няколко крачки напред, успявам да вкарвам иновативни материали, лични разработки, които са по-различни и нестандартни от тези на пазара за масова употреба.